Ще започна с представяне на иновативното ни решение за подготовка на производство. Всеки от нас знае, че жизненият цикъл на едно изделие започва именно с това. Комплексният модул за подготовка на производство се нарича PDM технолог. В модула за всяко едно изделие се изгражда неговата структура от компоненти и материали. В лявата част на екрана е дървото на изделието. В дясната част са основните информационни блокове, които накратко ще ви ги представя. В раздел Основни се дава базова информация за компонента, който е избран в лявата част на екрана. Номенклатурен номер, наименование, разходна норма, количество, мерна единица, единица за нормиране, валидност на структурата и различни други характеристики, които се използват в процеса на подготовка и планиране на производството. Това е информацията за сглобена единица, за производим компонент, съответно информация за основен материал или материал с количествата, разходната норма, с която влиза в структурата на изделието. Допълнителна информация за материала, за основен материал, ако компонентът има такъв, пак с наименование на материала, разходна норма, валидност в структурата. Ако компонентът има разцеховка, също в задачата може да се разгледа или направи разцеховка. В конкретния случай, примера, който съм подбрал, няма разцеховка. За тези колеги, които не са запознати с понятието разцеховка, това е един автоматизиран процес в системата, за която за всяка обработка на един детайл системата автоматично създава полуфабрикатно ниво, съответно със свой номенклатурен номер, за да може всяко едно от полуфабрикатните нива да има свое собствено задание за производство в различните цехове на предприятието. В задачата се създава и разглежда и маршрута, технологичния маршрут на всеки един производим компонент. Има възможност да се направи анализ на завършеността на технологичната и конструктивна подготовка на производството на компонентите от структурата на изделието. Разбира се, журнал на направените изменения в структурата или технологичен маршрут на изделието. Може да бъде прикачен и впоследствие разглеждан чертеж на изделието. Търсене. Силен инструмент за търсене на различни компоненти от структурата на изделието по част от номенклатурния номер или наименованието. Показва, в случая зададах критерии за търсене
по част от наименование на номенклатурния номер и съответно системата намира от дървото на изделието такива компоненти, в които участва, които отговарят на зададения критерий. За всеки един от компонентите от структурата на избраното изделие може да се добавят чрез спецификация или рецепта компоненти в неговата структура. Това е екрана за добавяне на компоненти в структурата. Като след добавяне, веднага добавения елемент се визуализира в дървото на изделието, което разглеждаме. Съответно може да се направи, да се пристъпи и към изготвяне на технологичния маршрут. Показвам инструмента за създаване на маршрутна технология. Т.е. последователността от операции, необходими за производството на дадения компонент, мястото, в което те се нормират, може да бъде разгледан графичен модел на всеки един от компонентите в структурата. Също така в задачата, в този модул са интегрирани мощни функции за по-бързото съставяне на необходимите данни в подготовката на производство, като например групови спецификации. Идеята на груповите спецификации е, както казах, ускоряване на процеса на създаване на конструкторска спецификация и рецепти на базата на базова такава и присъединяването на различни компоненти в списъка на груповата спецификация, чрез който процес те придобиват своя индивидуална спецификация. Конфигуратор. Мощен инструмент за създаване на модификации на съществуващи структури, чрез подмяна на конкретни компоненти от дадена структура. Групови технологии. Инструмент за автоматизиране процеса на създаване на маршрутни технологии на базата на групов технологичен процес. Инженерни разчети. Задача, чрез която можем да направим план и разчет на необходимите материали и производствен ресурс на базата на съставяне на моделен план, който да изчисли системата, съответно да ни даде разчетите на необходими материали и ресурс за тяхното производство, различни анализи за натовареност на производствените ресурси, дори на базата на минали на данни от продажби, например, за миналата година на предприятието. Всичко това може да бъде заредено като един статичен план и да бъде изпланирано и да даде представа за бъдещи разходи и необходими средства за закупуване на материали или за промяна в режима на работа на производственото оборудване. Заменки по време предоставя възможност на потребителя, работещ в модула, да въвежда и да дефинира допустими за замяна материали и типови технологични процеси, пак инструмент за технологична подготовка на производството, където на базата на типов технологичен процес компонентите, които ние проектираме,
започват да имат, ако участват в типов технологичен процес, те получават и индивидуална технология. Съответно, след като сме дефинирали структурата и технологията на произвежданите изделия, можем с един клик да направим справка за плановата себестойност на даденото изделие. Други функции, които са налични, може да се мащабира визуализацията на дървото на изделието, може да се проверява приложимост на компонентите от структурата на изделието в други изделия, т.е. компонент от структурата на това изделие в кои други изделия участва. И така, потребителят бързо, ефективно в една задача може да подготви цялата необходима информация за управлението на производството на компонент. Съответно, има възможност за експорт на данните в Excel, експорт на структурата на изделието в Word.